Христо Милков с боксер Роки. Красимир Стефанов с кавказска овчарка Бойко. Живко Спасов. Дигайте ръцете да знаем за кого гласуваме. Значи, Христо Милков, боксер. Дигни ръката, приятели. Красимир Стефанов, кавказска овчарка с име Бойко. Живко Спасов, сибирско хъски, Тара. Красиян Веселинов, Джак Расел. И кучето се казва Джак. Валентин Митков, белгийска кобра. Белгийска овчарка кобра се казва. Заради името Бойко кмета дава... Чакай да видим. Много дава този кмет. Днес е в настроение. И аз мисля, че за Бойко ще даде 0. Точките за първите. 28 за предишния любимец. Валентин Митков с кобрата. Писали го белгийска кобра. Няма ти едно върху другото. 25. 5 коня участват в първата дисциплина за най-красив негизден кон. Два от тях са впрегнати. Втори Илиян Ренов. Трети Колю Русянов. Аплодисменти. Да се качат, да се получат наградите и преминаваме към втора дисциплина. О, Димо Манолов. Чакай малко. Знам, че не си за тези 30-40 лева, но едно морално удовлетворение. Искам комисията да гласува. Моля, гласувайте за Димо Манолов. Чиста победа. 30. Точки 30. Благодаря ти, Димо, че от Хаско дойде тук и на уважи с този хубав кон, да се отстраним малко. Готови? Старт! Две обиколки. Добрите, те искам да видите да вадиш. Състезанията са направо като от филма Бен Хур, надбягването с колесници. Едната треща. Да бъдат готови Асен Ангелов, Росен и... Чакай. Така, Асен и Росен. Надбягването е викрено. Номер 10, номер 15, номер 13. Така, добре. Външната страна. Аплодисменти! Аплодисменти! Борбата е равностойна. И номер 10 финишира първи. Старт! Ай, папа, към. Няма да бяга ли? Бой! Обратно. Тръгвай, бе! Момче! Слушай, пробвайте ги с задни, сте ги пуснете обратно да хванат тия сега. И сега ще видите какво става. Давай, бързо!
12-14 упорито води. Аплодисменти! Аплодисменти за номер 14. Аплодисменти за всички, защото бягаме за време, за време. Може би те ще бъдат финалистите. За време се бяга, за време. Бъди готов. Дай, момче, дай. Бягаш за време. Дай, не се знае на кое място ще се класираш. Трепа коня. Хранене на дърва. Не ти е кръвна дърва. Отваря! Америка много бързо стана работа. Айде, газ! Браво! Че ние цигани няма да слеем с двамата. Слушай, ако не може напред, върни се направо на финала и да зачетем. Айде, бутай Адка направо на финала идвай. За един кубик дърва от репа коня, па 4 по 4, не знам какво приказваш. Чуру, бе, ти готов да засечеш? Чакай, Свали дървата! Свали дървата, следва Чугурският е хванал. Свали ги сега! Чакай таза! Пеша мани ги да! Короната, изведете всичко от пистата. Номер 7, 3 минути и 30 секунди. Бързо, защото ви се гледа времето. А тя е малко циганска каруца само за изрезката. Кое? Така, снимайте. Айде бързо! Качвай се горе, аз. За време! За време! То отзад мърша е Шпания докато е. Изтърпайте хората на страни там, да няма някой да страни. Тия да знаеш, и горските не могат да ги хванат.
Давай, Джуров, искам времето, Джуров. Ей! Малки! Това е явно днеска, знаете. Снимат, паша. Давай, сети. Браво, Пенки! Дина, освободете всички тези излишни хора, които са вътре да изчезнат. По-бързо! Генов. И каруцата също. Каруца трябва да носим. Да дойде друга И аз година всички тия да станат по едно дърво и това. Не, те няма да ги записваме. И на южната страна номер 2 е финала. Засилвайте се откъдето искате. Времето се засича от бяла линия до бяла линия. Индивидуално си бяга всеки, който участва. Засичай. Разбрахте. Дай! Готово. Стига. Айде, това петко ли беше отславено? Готово. Дай още малко! Не го спрей! Следващия! Дай момче, той за да покажем аплодисменти! Аплодисменти! Той като стрела! Дай!